предизвикателство, защото е свързан с съвременния стил и начин на живот. Още повече, като се има предвид връзката с затлъстяването и тъй нареченото диабезити. Днес има взрив от неправилно хранене и тъй наречените болести, свързани с благополучието. Трябва да лансираме инициативи за контролиране на диабетното цунами по някакъв значителен начин. А сега, за да разбираме и контролираме диабета още по-добре, на помощ със своята лична история се притича и един от любимите актьори на България – Красимир Доков, отличен с награда за най-добра мъжка роля от Национален преглед на българската драма и театър. Наградата за мъжка роля Златна роза. Филмите Разследване, Раци, Зад кадър, копродукции на България, Германия, Холандия, лични поздравления от самия Джереми Айронс. Всичко това принадлежи на Краси Доков. Как тези два свята – изкуство и диабет, вървят вплетени заедно ръка за ръка, следва да разберем сега, надниквайки в дебрите на изкушението и непознаваемата човешка душа. Ето самопризнанията на един изкушен изкусител. Аз си мисля, че хората, които се занимават с каквото и да е, не бива да се отчаиват, ако се разболеят от диабет, тъй като диабета се лекува. Няма никакъв проблем. С диабет може да стигнеш 100 години. Никакъв проблем. Дори когато се разболях и жена ми, аз тогава припаднах, когато разбрах, че съм болен от диабет на границата. Между България и Турция. Бях тръгнал за Турция. Турската страна ме върнаха, аз припаднах на границата. Получих хипогликемия. Хипергликемия, да. Изпаднах в кома, припаднах. Едно войниче ме спаси. Чукна по стъклото на вратата на колата. Аз се обадих в Бургас. Един приятел дойде, заедно прибрахме и колата и неговата. Веднага в болницата в Бургас изследваха ме диабет. Когато казах на жена ми, тя е лекар, каза, добре, че е диабет. Няма проблем, той се лекува, а не е някаква болест, тъй като майка ми почина от рак, баща ми от инфаркт. Така че няма никакъв проблем. Всичко е в посредата, умерено и спокойствие. Това е. А ние се травматизирахме на тая мистификация и хипотеза. Травматизирах, а? Какво е това тук? Нашето знаме, нали сме българи? Браво! А, така? А я виж така? А? Добре. Браво. Обаче преди всичко трябва да се прегледаш на доктор. Доктор? Мислех да ида на доктор. Ама какво да правя при доктор, като нищо не ме боли? What the fuck is wrong with you people? Do you want the rope? Do you want the rope? Anani, you can beat this illness. Next time he does this, you just say, I'm strong. Say it with me. I'm strong. I'm strong. I'm strong. Perfect. Can I just ask you one thing? I'm strong.
е изложен на риск да развие диабет. Разговаряме с президента на Италианската диабетна федерация професор Паоло Кавало Перини. Има много рискови фактори за поява на диабет. Някои идват от фамилната ни история, от гените и са си вътре в нас, другите могат да бъдат предотвратени, защото са външни и производни на стила на живот. Първото от тях е затлъстяването посредством механизма за инсулиновата резистентност, прави така, че мазнините пречат на способността на организма да използва инсулина. Второто е заседналия начин на живот. Мускулните клетки имат повече рецептори за инсулин от масните, т.е. физическата активност има инсулиноподобен ефект. Третото е нездравословното хранене. На четвърто място е напредналата възраст над 40 години. Учените теоретизират, че панкреасната инсулинова помпичка се влошава с годините. Високото кръвно налягане и високия холестерол са нещо като две лоши момчета, които са вредни не само за сърцето и съдовете, но и за метаболитния синдром. Рискови фактори са също и бременност, стрес, заболяване на венците, инфекции, неалкохолен мастен черен дроб, отказване от цигари и раждане на дете, тежащо повече от 4 кг. Тази година акцент на 9-я национален конгрес по ендокринология бе благотворителна акция за събиране на средства за хората с диабет в Хаити. В тази бедна страна с население около 8 милиона има и хора с захарен диабет. По последни данни в атласът на Международната диабетна федерация 6% от населението в Хаити е с диабет и в този атлас са регистрирани 313 хиляди диабетици. Това са хора, които пострадаха изключително много в хода на тази голяма трагедия на земетресението, тъй като за тях стана проблем снабдяването с живото спасяващи медикаменти, с инсулин, таблетки, средства за самоконтрол. По повод на това, Хаитянската фондация за диабет и сърдечно-съдови заболявания отправи апел за помощ към Международната диабетна федерация. Международната диабетна федерация организира фонд за набиране на средства за хората с диабет в Хаити. Международната диабетна федерация е организация, която обединява над 200 диабетни организации, асоциации по света, които са от 160 страни. Българското дружество по ендокринология е пълноправен член на Международната диабетна федерация и ние винаги активно сме се включвали в всички дейности, във всички активности, организирани от нея. Спомняте си кампанията "Заедно срещу диабета", кампанията за приемане на резолюция на ООН по проблемите на захарния диабет, която беше приета в края на 2006 година. Ето защо ние не можем да останем на страна от този голям световен проблем. Една кампания, в която се включиха почти всички организации и асоциации на хората с диабет, на професионалистите, които се грижат за хората с диабет. И именно поради това ние решихме да помогнем. И в рамките на откриващият се днес 9-ти национален конгрес по ендокринология, който се провежда тук в Пловдив, организиран от Българското дружество по ендокринология, ние организираме благотворителна кампания, акция за набиране на средства от нашите колеги, членовете на Българското дружество по ендокринология, разбира се и всеки друг би могъл също да участва, като средствата набрани в тази кампания ще бъдат предоставени, половината от тях ще бъдат преведени на Международната диабетна федерация, на този фонд за хората с диабет, но специално обръщаме внимание, че ги насочваме за грижи за децата с диабет в Хаити, а другата половина, тъй като ние се грижим и за децата с диабет в България, ще бъдат предоставени на Националната асоциация на децата с диабет в България. Нещо повече, тези, които направят по-голямо дарение, в размер, така сме приели, на над 80 лева, но разбира се, всеки може да прецени какво дарение да направи, ще получи грамота за милосърдие и освен това Българското дружество по ендокринология ще му направи подарък, една художествена фотография, която е предоставена от наш колега, член на ръководството на Българското дружество по ендокринология, доктор Александър Шинков, който ни предоставя тези художествени фотографии
които наистина са много хубави. Така че това е нашата кампания за набиране на средства. Ние трябва да бъдем съпричастни към проблемите на децата с диабет, както по света, в частен случай в Хаити, така и в България. Тези, които работят с диабет, тези, които имат роднини, близки родственици с диабет, напълно разбират в каква ситуация са изпаднали деца с диабет в Хаити. Ако те са оцелели, някои от тях са оцелели от земетресението, всеки може да си представи в каква ситуация се намира семейството, какво изпитва майката, знаейки, че ако детето не бъде снабдено с жизнено важния инсулин, то може да загине без да е било засегнато от земетресението. Сега, днеска се знае, че в България има много неоткрит захарен диабет. И това беше един от изводите на професор Борисова. Тя направи едно епидемиологично проучване преди няколко години, в това число и на болни с захарен диабет. И един от важните изводи е, че в България има много неоткрит захарен диабет. Именно, за да не се случва това и за в бъдеще, в този проект за национална програма е акцентирано върху създаване на масов скрининг. Всички болни, които имат някакви рискови фактори за захарен диабет, преминават безплатно, подчертавам, напълно безплатно, през този скрининг. I'm strong. Човешкият живот има стойност. И неговата стойност може и трябва да бъде повишена. Това е едно невероятно изкушение. В момента броя на диабетно болните по света е неприемливо висок. И за това направи нещо стилно. Овладей изкушението, защото стил означава себеограничаване в някакви рамки, ценности и изкушения. Двете равнини на живота, заплетени в гатанката на човешкия избор. И ако успеем да я разрешим и да намерим верния отговор, то значи сме прекрачили прага на новата сила за живот.